на мембранно спрямо слушалката, шумметъра на вълна да минава навсякъде през смарт космическото ми устройство. Било неудобно обратно, дали от другата страна го има този проблем, пък аз го имам, а дали наготово ли? Наготово, че аз печеля това нещо и няма милост. Това е моето знание. Не е вашите знания и така, защото е частно. Пак държавното да заплаща частния сектор било неудобно. Те медиите, радията, мога ви кажа, и другите са частни. И на БНТ, аз ми робувам на Брюксел, бе. А е по-лесно. А пак на квартала Витоша на Москва. А пак тук на Америка. Или на обратно лудницата, или колко, по 4. И съм един. И какво стана сега? 2017 година. Не успяхте да си напасите горе сметалото по бързинале. Аз то не, то явно са големи специалисти, явно докато давате акъл. Артисте, аз какво направя си? Променя ли психиката? И икономически новини, менеджмент новини, то не е само от там да давате 5-10 лева и интернет е най-важното нещо. Вземете на България, то си има последователност, аз съм съучастен сектор, не съм влизал там, където има една последователност, не влезеш като Наполеон, да, че съм с малко достоинство, и Хитлер, Монгомери, Сталин и Димитров. Дали съм нов? Що използвате трупове, бе? Та за хия, такъв е детокса тук. Де е 5 години, 6 години, 7 години, така. Аз със жена тук, ви сте лури, бе. Тук трябва да се чисти по начин, по който явно не мога да препирате водата с филтъра. Препирате водата с филтъра и всяка държава има такъв тип. Аз където да отида, ако от мен зависи, той трябва да е чистен. Препиране на вода с бактериален филтър е имидж за България, ма и за мене. Аз също си слагам нещо малко по-късно, просто гледам повече вода, кубици вода, не силикон или оса там ядене. Защото понякога и като се застоите в ресторационския бизнес, понякога става едно плаващо спокойствие, където то е хубаво между другото. Те хората си имат ни принципи. Като не са минали по този живот, по този път, аз минах като пешеходец навсякъде. И това, което мога да кажа, ма не се моля. За мои активи, за мои фамилни пари, не се моля на никой. Ако им дава акъл за моите 3 лева за кафето, да ми дават акъл. Как е телефона с като там въображаем с слюмки спрямо радията и медиите? А? Хубаво, аз съм един тъй. А предните какво правите? Образвате тема, умряхте. Вечен съм.